Според Конституцията, омбудсманът е държавният орган, който защитава правата на българските граждани и се назначава от Народното събрание. Какъв орган е омбудсманът? Едноличен, защото омбудсманът е само един човек. Назначаем, тъй като се избира от Народното събрание. Централен, защото е един за цяла България и има мандат 5 години. Омбудсманът е единственият държавен орган, който не издава актове, но той има правото да сезира всеки държавен орган да издаде акт. Първият омбудсман в историята е бил избран в Дания. Оттам и името му е такова. Идеята за такъв орган обаче идва от Древен Рим, където бедните плебеи на своите събрания са избирали народен трибун, който да защитава правата им от произвола на богатите патриции. Народният трибун е имал право да глобява всички провинили се граждани и всички провинили се длъжностни лица, дори сенатори. Народният трибун държал вратите на дома си постоянно отворени за гражданите, нуждаещи се от защита. Днес правата на омбудсмана са горе-долу същите. Той няма право да глобява, но всеки български гражданин може да изпрати жалба до него, стига да посочи ясно в какво са нарушени неговите права. Омбудсмана приема жалби по телефона и по имейл. Всички държавни органи са длъжни да съдействат на омбудсмана при изпълнение на неговите задължения. Омбудсманът няма право да отменя актове на държавни органи, но той има правото да сезира по-горестоящия орган, да отмени акта на по-долустоящия. Той има правото да сезира дори Конституционния съд и главния прокурор. Ето пример. През 2005 година Народното събрание гласува изменение на закона за личните документи. В неговия член 75 е записано, че не се разрешава напускане на страната на лица, които са осъдени да заплатят парично задължение в големи размери. До омбудсмана започват да се изпращат жалби от различни хора от всички краища на България, при което омбудсманът сезира Конституционния съд, като в искането си омбудсманът пише така: този член неоправдано накърнява конституционното право на гражданите свободно да напускат пределите на страната. Конституцията допуска, че това тяхно право може да бъде ограничавано само в случаите на военно или извънредно положение или карантина. Така Конституционният съд, след като разглежда мотивите на омбудсмана, на Народното събрание и на Министерския съвет, който е предложил законопроекта, постановява решение, с което пише: установяваме, че член 75 от Закона за личните документи е противоконституционен. Следователно, следва да се приема, че този член е нищожен и не бива да се прилага. По този начин ви представих Конституцията и основните органи в България. В следващия филм ще ви представя органите на Европейския съюз и начина, по който те функционират.